Здравейте, това е посветил нас 12 часа. Започваме с новината от последния час. Вяра Анкова беше избрана за генерален директор на Българската национална телевизия. Съветът за електронни медии гласува единодушно с 5 гласа за. Като мотиви бяха изтъкнати нейната компетентност, възможност да работи с сегашните реалности в телевизията и обществена подкрепа. Както стана ясно, Вяра Анкова беше подкрепена от 50 обществени организации. Весела Смирец сега е в СЕМ. Включваме с първи коментари и първи думи на новия директор на Българската национална телевизия. Здравей, Весе! Добър ден! До мен е новия директор на Националната телевизия. Това е 21-я директор в историята на Националната телевизия, избран, както разбрахте, с 5 от 5 от гласовете на всички членове на СЕМ и след един конкурс, който определиха като истински сблъсък на мнения и, както Георги Лозанов, председателя, каза, с обществена акустика. За колко време, госпожо Анкова, ще направите телевизията плюсов играч на медийния пазар? Плюсов имам предвид, освен да гони рейтинги, да формира обществени нагласи. Все съм очаквала труден въпрос, но толкова труден не. Не мога да отговоря за колко време. Единственото, което мога да направя, че ще почнем да работим веднага. От вас, както и от мен, за вас, както и за мен, ще предстоят много усилия, много работа, много анализи. Телевизията трябва да бъде поставена на един съвременен принцип на работа, а това е бизнес план на действие. Надявам се, че още с първите ни решения ще се види един друг образ на Българската национална телевизия. Критично финансово състояние. Появи се и тезата, че телевизията е в това състояние заради източването й. Ако се стигне в резултат на проверката до доказателства за корупционни схеми, как ще ги извадите? Доколко се ангажирате с това? Вие ме познавате от работата ми в новините и актуалните предавания. Никога не съм крила и налагала решения. Ако има и най-малкото съмнение в тези документи, то няма да бъде скрито, но не искам да говорим за предварителни неща. Трябва да стъпим на базата на факти, а не на слухове, защото ти знаеш много добре от работата ти в новините, че слухове има много и след това фактите се оказват нищожни. Ако има грешки, дали са корупционни практики или целесъобразност на решенията, те ще бъдат извадени. Весе, има ли опасност? Да. Има ли опасност Вяра Анкова да не изпълни пълния си мандат от 3 години, ако се стигне до нов закон за медиите, за обединяването на БНТ и БНР, за което се говори? Това означава общ директорски борд? Нов закон за медиите чакаме, нова регулаторна рамка. Дали Вяра Анкова ще изпълни мандата си? Каква е опасността това да не стане? Няма никакви опасности. Първо да кажем, ако има нов закон, на който аз се надявам, и модела на обществените медии най-после е съобразен с разбирането европейското за това как трябва да функционират те в една съвременна среда медийна. Това е позитивен факт. Едва ли ще стане много бързо, но ако Вяра се справи със своите ангажименти, в което аз вярвам, в което се надявам, включително и тези да има прозрачност на управлението на телевизията, да се видят дефицитите, включително дефицитите на морал, където ги има, и на законност. Сигурен съм, че следващата форма, в която ще съществуват обществените медии, по един или друг начин, с преходни разпоредби, ще запази мястото на сегашния директор в една или друга роля. Това е вече трудно да се каже, защото не е ясно въобще на къде ще се развият идеите за медиите. Да, проценти в съотношение общ директорски борд на БНР и БНТ. Това е труден въпрос. Аз бих отговорил 50 на 50, колкото да не кажа нищо. Кога? Защото има големи съпротиви, включително и отвътре, от самите медии, тъй като много хора се чувстват заплашени, може би не на празно, че при една цялостна промяна този комфорт и това място, което са имали сега, няма да се запази. Кога групата, която работи по закона, има ангажимент до ноември или може би в най-дългият период до края на годината да има предложение за текст на новия закон. После то трябва да влезе, разбира се, при вносителя на закона, Министерски съвет. После трябва да влезе при законодателя. Така че трудно да се каже точно. Благодаря ти, до година. Да, значи за сега продължаваме при този модел и както казаха от СЕМ, с Вяра Анкова да правим от нищо нещо при тези обстоятелства. Благодаря ти, Весе.
Пожелавам